това място, благославям всяка една жена, която е това място. И Бог се движи, защото чрез Неговата милост, чрез Неговата благодат ние сме тук. Независимо какви трудности сме преминали, Бог е на това място. И аз също съм готова да му служа. И също така искам първо, като открием с една молитва и после ще издигаме Неговото име с хвала и почет. Господи, благодарим Ти. Благодарим Ти, че сме на това място и издигаме Тебе, Татко. Защото Ти заслужава всяка една хвала, Господи, към Тебе. И аз Те благославям. Ела на това място, ела в зен ден, ела сред нас, сред жените, Господи. Освободи всеки един дух, Господи. Освободи всеки един ум, Господи, който е натоварен, Татко Исус. Ела, молям Те, Господи, защото ние имаме нужда, Господи, от Тебе. Защото ние търсим Тебе, Твоята сила и Твоята благодат. Защото Ти заслужаваш, Господи. При кого друг да идиме, Господи, Татко Исус, освен пред Тебе, канара моя, опора моя, щит мой, защото Ти ни ръководиш, Господи. О, молим Те, Господи, за всяка една жена, която ще дойде на това място, която ще се прибави, Господи. Нека да бъде изцерена, възстановена в Твоето име. И нека Твоя дух да ни води като една силна армия, Господи Исусе. Ела и помажи хвалението си, Господи, Татко Исус, защото в момента Ти ни водиш, Господи. Не човека, а Твоя дух не води, Господи. И аз се усещавам на Тебе, Исусе, и се посланям на Тебе, Татко Исус, защото Ти си нашия Бог, канара наша, опора наша, Татко Исус. Благословено да бъде Твоето име, Исусе, до века. Амин. Халелуя. Преди да започнем хвалението, искам да поканя пастор Диана, които са домакини на тази църква. Благодарим на Бога за тях, че има отворена врата, че Бог работи на това място. Наистина благодарим Ви за пастор Оги, защото Божия дух не води в единство, а когато върви в единство и в любов, Бог е тук сред нас. Сестра Диана, кажи нещо, благословина или с молитва, как те води духа. Благодаря на Бог, че ни събра днеска тук да работи чрез сестрите, много сърца да се променят, само за Бога да върви. Благославям Ви всички пастори, които шли гости. Амин. Така, нашето служение започва. Откриваме с хвалението. Давид. Колко часа е? Оре, Сара Исус. Халелуя. Помазвай ги, Господи, води ги в Твоя дух. Амин.
Допусти, Боже, да усещаме Твоята слава днес, Боже мой. Халилуя! Нека всички да издигнем ръце. Даваме ти почи, даваме ти почи. Чест и слава, чест и слава. Издигаме ръце към теб, обичаме те Татко наш. Велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те. Никой като те, велик си ти, чудеса извършваш ти, няма никой като те, няма никой. Сем велик си, алелуя, сем велик си, мужезения върсън, ким се сана чудеса извършения, на най-никой сато те, на най-никой сато те. Алелуя! Алелуя! Наистина няма никой като Тебе, Господи. Халелуя! Да, Боже мой! Извикаме днес, Господи, към Тебе. Господи, извикаме и знаеме, Господи, че Ти присъстваш днес тук, Боже мой. Халелуя! Господи, открий, Господи, какво искаш от нас, Боже мой. Боже, ние сме тук, Боже мой. Използвай ни като Твой. Дете, Боже мой. Боже, отдаваме цялата слава, отдаваме цялата почит на Тебе, Боже мой. Защото Ти заслужаваш, Боже мой. Халелуя! Айде заедно, не ни оставяй! Не ни оставяй!
оставяй, Боже мой. Не ни оставяй да загинеме, Боже мой. Халелуя. Без твоята любов изгубен съм, без твоята прошка осъден съм. Аз на тебе се надявам и на теб се отплувам. Ще те хваля вечно, Тате,
хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвалим вечно, моята душа. Ще Те хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвалим вечно, моята душа. Ще Те хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвалим вечно, моята душа. Халелуя! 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 Това имаме последно. Не видях такива хвалителки като вас. Алелуя! Просто сте мощно оръжие на Господа. Нека Бог да ви благослови, да преумножи радостта във вас. И тая радост носи свобода. О,
са по-силни от мъжете. Ама мъжете са по-така уморени, много работят. Едно, два, три. Алелуя! Si zemeni leze, ayın bulacaksınız. Kapıyı çalın açılacak, göklerin kapısı. İsteyin size verilecek, ayın bulacaksınız. Kapıyı çalın açılacak, göklerin kapısı. Göklerin kapısı. İsuse Gospod! İsuse Gospod! İsuse Gospod! İsuse Gospod! To je Gospod najlepší. Isuse Gospod! Isuse Gospod! Isuse Gospod! To je Gospod najlepší. Baba senin sevgin ne kadar büyük ve derin. Sensiz nasıl yaşadığımı anlayamam ki. Şimdi sen beni kurtardın, ben senin çocuğun oldum. Ne büyüdüm yaşamımda seninle. Seni eveceğim sana, tapacağım sonsuzlara dek. Sevgili babam, seni eveceğim sana, tapacağım sonsuzlara dek. Sevgili babam, Sızdan silme, dörttek fayda. Sızdan silme, dörttek istikam. Sızdan silme, dörttek yıldamam. Slava. Sızdan silme, dörttek fayda. Sızdan silme, dörttek istikam. Sızdan silme, dörttek yıldamam. Slava.
изпълнявам те, ще изпълнявам за те, ще ми подейваме, ще си почивам по те, сърце на шума, ще имам аз, сърце на шума, ще имам. Айде заедно, няма като те, няма като те, няма като те, отако, няма като те, няма като те, няма като те, отако, Исус е Господ, Исус е Господ, Исус е Господ, Исус е Господ, Той е Господарят ти. Исус е Господ, Исус е Господ, Исус е Господ, Той е Господарят ти. Халелуя! Халелуя! Може ли едно мощно ръкопляскане? 47-ти псалом казва: ръкопляскайте на Господа всички племена, всеки език, всяко племе. Халелуя! Знаете ли какво казва Словото? Че всички хвалители ще дойдат при изворите му да пеят. Има нещо, което може да вземем днеска. И макар да ти е трудно, братко, свири нещо, което никога не си свирил. Това е пророческо помазание, което може да следва. Когато не познавам някой, където отивам и нямаме сработване, не ги познавам. Те са чудесни музиканти. Но обикновено така работи Святия Дух също по този начин. Ще ви помоля да отворите сърцата си и нека помазанието на Святия Дух да подготви сърцата ви да приемете пророческо слово. Има пророческо помазание, което може да вземем от Господа. Тогава, когато сърцето е отключено, тогава, когато сърцето е подготвено. Но садарме леме, но разчупваш хомоти, разчупваш окови. Това, което ти можеш, направи го, Господи. Няма никой подобен като Тебе. Няма подобен. Няма равен. Толкова привлекателен си Исус, Исус, отворени сърца за Тебе, отворени сърца. Чакаме Духът, докато
Промени живот, промени съдби, промени съдби, рабашака папая, росо горо баба папая. Докосни ни, докосни ни, докосни ни, Святи Дух, Святи Душе, небето е отворено на това място. И ангели има тук на това място. Има ново помазание, което ще се излива на това място. Има ново масло за тебе. Има ново вино приготвено за тебе. Рододор махаделе, соделе, нормеле, нормада. Керевай садай, колиро монора баба ерекеде, лориба баба шакаре бебея, сондoro manacala bere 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 fai, rotolo normale, rodore che a babais, non è, sadiura ma, clemade, ela Святи Дух, и ни служи на това място. Господи, ние сме готови да приемеме това ново вино. Ново вино, харабабашака. И приготви ни да бъдем нови мехове. Защото стария мях, чуй ме, стария мях няма да издържи новото вино. Ще се спука. Новия мях е еластичен. Да се разшири. Бъди нов мях. Бог прави нещо. Ще излива ново вино. В нови мехове. Вярвам, че Бог не ни е довел на празното толкова километри. Но Той ни е довел тук, за да извърши волята си вътре в тебе. Да бъде изпълнена с духа. Река бабая, роша карабая, сонодоро мама, ребе, ферди карабаба бабая, керемелера бабая, роша карабаба бабаса керебея, огън, роба баба сай, огън на фага, огън на слез, огън, чуйте ме. Когато сте за Святия Дух, т.е. сте за огън, ние се нуждаем да бъдем запалени. Какво прави огъня с тебе? Той не позволява да охладняваш. Охладата е нечист дух, който иска да те отдели, но ти се нуждаеш от този огън. Огънът на Святия Дух ще получиш този огън. Бъди готова, подготви сърцето си, бъди гладна, бъди жадна, защото Словото казва, жадните ще дойдат да пият. Господи, аз те моля да дадеш жажда вътре в нас. Жажда, река баба, жажда, река баба. Левере карабастанта, левере бесея, който може на език. Лера мама рака бабая. О, бъдете огнени жени. Лора мама рака бабая. Саделе левере карабаба, левере бесая. О, Господи, изливай на това място, изливай
Изливай реки, научи ми потоци. Изливай реки, изливай реки. Ора, мама, ще кипея. Скъпа Ваня, река баба Басая. Скъпа Ваня, и Кормана да Рабаши, Карабасая. Ще започне да служиш. Ще сетиш духа върху тебе. По нов начин. Клема, мама. Семента на варки, лепиките на махата. Огън. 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 Изпълва я, нека бъде като майка. О, раба, майка. Река, баба. Майка в духа. Река, ромаса, кабая. Майка в духа. Искам само нещо докато Лили се покланяше и преди да дойде това изливане, Бог иска да разчупи хомоти на това място. Бог иска да освободи сърцата ви. Халелуя! Нека да затворим очи, да се помолим още малко. О, Раманта Сая! Кажи сега всеки ли, който е тук на това място: Боже, аз искам да бъда освободена. Разчупи хомота в моя живот. Разчупи робството, зависимостта, порока в името на Исус. И сега от това място прокламирам: нека хомота да падне, нека веригата да бъде струшена в живота ти, в сърцето ти, в името на Исуса Христа. Моли се точно сега. Моли се. Бог точно сега те докосва. И Бог иска да те освободи, да разчупи хомота ти, връзката, с която си вързана от врага. И знай, че това е от врага. Вързана, несправедливи окови. Несправедливи окови. Това е, което Святи Дух ми казва. Ти си вързан в несправедливи окови. И Бог иска точно сега да разчупи хомота. Да разчупи хомота в името на Исус. Освобождавам това Слово Боже на свобода във всеки живот, във всяко сърце, в името на Исус. Святи Душе, движи се на това място. Твоето помазание, казва в Исая, разчупва хомоти. И точно сега освобождавам това помазание, което да разчупи всяко сърце на това място. Всяко сърце на това място. Всяко сърце и всеки живот. Нека да бъде освободен в името на Исус. Кораманта Сая. Освобождаваме сърца. Освобождаваме животи. Освобождавай, Господи. И ние казваме там, където е Святия Дух. Има свобода. Святи Душе, Ти поеми контрола. Не човека, не ние, Господи, но ние казваме: Святи Дух, Ти поеми контрола на това място. Разчупване нека да дойде в сърцето Ти. Разчупване в името на Исус. Кажи сега: Господи, освободи ме. Освободи ме от всеки товар. Освободи ме от всеки порок. Освободи ме от всеки грях. Корабабабабасая. Освободи ме от всяка зависимост. Халилуя, отвори сърцето си. Святия Дух е до тебе. Той гледа сърцата. Той гледа сърцата. Аз не знам какво е вътре в сърцето. Аз не знам какво имаш, но Той знае и иска да разчупи всичко това, което не е от Бога, но от врага. Всяка несправедлива окова, всичко, което е лъжа от Сатана, нека да бъде разчупено в твоя ум. Нека бъдат освободени умове на това място от лъжите на Сатана. Всяко семе, което е освободено от врага и е посял врага лъжи. И знаете ли какво ми е говорил врага? Ти не можеш да се справиш. Ти си жена. Ти си слаба. Врага е идвал и ти е говорил в ума. Ти за нищо не ставаш.
Това са лъжите на Сатана. Кажи днес, разчупвам тези лъжи. Отхвърлям тези лъжи. Стига толкова, дяволе. Няма да бъде живота ми. Съпротиви се днес. Бог ще те освободи. Нека умове да бъдат струшени. Умове да бъдат освободени. Хомоти в името на Исус. Всяка лъжа да бъде изчистена от твоя ум в името на Исус. В името на Исус. Свобода на това място. Свобода във всеки ум. Свобода във всяко сърце. И днес Бог ти казва: всичко можеш чрез мен. Всичко можеш чрез Исус. Ти го правиш чрез Исус. Бог ти казва: ти си силна жена. Ти си способна чрез Исус. Не чрез твоите сили, не чрез твоите способности, но чрез Исус. Приеми това слово, което идва сега, да освободи живота ти. Повярвай, че ти си силна жена. Ти си способна чрез Исус, който живее вътре в теб, който те подкрепя в името на Исус. Амин. Халелуя. Наистина и ни благодарим за това уникално присъствие. Не знам, Духът ни води само в молитва и в поклонение, Господи Исусе. Не знам какво имаш за нас, Татко, си ни приготвил днес, Татко. Ние те оставяме в Твоите ръце, Исусе. Води ни както Ти искаш, не ни както искаме, но Ти ни води. И Твоя Дух да бъде на това място и да не излезе, Господи, Татко, защото чувствам Духа, благодатта на Бога е върху нас, върху всяка една жена. И знам, Господи, че Ти си ни дал властта да бъдем силни жени на вяра. О, Господи, макар и да не го осъзнаваме, Ти работиш с нас, Господи Исусе. И ние се осланяме на това, Господи, да служиме на Тебе с дух и истина. И знам, че има сърца, които са заслепени, закоравели. Освободи, Господи. И наистина това слово, което има, Господи, да изречат, Господи, да бъде освободено, да се насъди в сърцата ни, Господи, и да го живеем, Господи, защото Ти си ни дал свободата да живеем чрез Христос. Наистина, Господи, ние сме свободни чрез Твоята кръв и чрез Твоята благодат, Татко. О, движи се, Господи, движи се, знам, че си на това място. Изпълваш ни, Господи, Твоя огън е на това място, Татко. О, благодаря Ти, Татко, изливай, Татко. Изливаш тази благодат, Господи Исусе. И знам, че, Господи, в момента правиш нещо върху всяка една жена, Господи Исусе. Знам, че Ти се движиш, Господи, и си на това място. Освободи сърцето си, предай го на Бога. Предай мислите на Бога. Остави всяко ежедневие, Господ. Остави го на Господа. Предай се на Него. О, решира Сара, Исус. О, Ти си на това място, Татко. Чувствам Твоя свят, че Бог не води, Татко. Ти не водиш, Господи, на тези зелени пасища, Татко. О, Ти си нашия пастор, Татко. Ти си нашия пастор, който ни води, Татко. И знам, че на това място си тук. И Ти ни водиш, Татко, и се остави на Тебе, Татко. Прави това, което Ти има за нас, Татко. Нека да бъде употребен за да Ти, Татко. Изливай това помазание, Татко. Изливай. Защото знам, че тук си, Татко. И изливаш и се движиш, Татко. Защото в момента Ти действаш. Знам, че ще дойде изцеление. Не знам върху коя сестра, но знам, че Ти работиш в момента. О, благославям Те, Татко. Изцелявай всяко едно сърце, което е наранено. Дали от съпруга си, дали от децата си, Татко. Възстановявай и го помазвай със Твоето миро, Татко. Кажи се, Татко. И знам, че Ти си тук. Знам, че полагаш ръце върху всяка една жена, която е на това място, Исусе. Изливай духа си и ни спирай, Татко. Изливай, защото ние сме жадни за Тебе. Жадни сме като проводници. О, реки от жива вода
ще потекат. И знам, че ти действаш в момента. Знам, че ти в момента действаш и правиш това, което ти иска с нас, Господи. О, решена Равова Сара, Исус. О, Твоя огън се движи. Твоя огън се движи. Не искам да спираме, Татко, а искаме да влезем още по-надълбоко с Тебе, Татко. Работи и действай с нас. Работи и действай, Татко. Почвата е готова. Почвата е готова. О, благославяме Те, Татко. О, решира Равова Сара, Исус. Готови сме, Татко. Готови сме за Твоето Слово. Готови сме за тази благодат, която изливаш от небето. И знам, че правиш нещо ново в нас. В нас правиш нещо ново и ни употребяваш, Татко. О, благодаря Ти, Татко. И аз искам още повече, Татко. Самата аз не се познавам, защото Духът Ти работи в мен. Духът Ти ме движи, Татко Исус. И аз Ти благодаря, че ме освобождаваш или ме освобождаваш, защото знаеш болката на сърцето ми, Исусе. Знам, че Ти разгостай в ръцете Ти, Исусе. И Ти я взема, Татко, защото в момента ми изливаш с Твоето миро, Господи. И ме облича с Твоето миро, Татко, защото аз имах нуждата от Тебе, Татко. Аз имах нуждата от Тебе, Исусе. О, благодаря Ти за това помазание, което си имаш върху мен и върху църквата в Земген, Татко. О, помазвай ги, Господи Исусе, да усетят Твоя дух, да се освободят, Татко. Благодаря Ти за този пророчески дух, който ни води, Татко Исус. Благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти и работи и действай, Татко. О, реслира Исус, не искам да спирам. Не искам да спирам. О, искам, жадна съм още. Жадна съм за този дух, Господи Исусе. Благодаря Ти за тази благодат. Благодаря Ти. Благодаря Ти. О, оставам всичко в Твоите ръце, Исусе. И Ти движи, Господи, събранието си. И Ти го движи, Господи. Твоя дух ни води тук. О, благодаря Ти, Татко. И наистина, Татко, аз съм Ти благодарна, че съм на това място. И съм благословена. И съм благословена в Твоето име, Исусе. Защото сме Твои дъщери. Царски дъщери, които ни обличаш в короната, Господи Исусе. Благодаря Ти за тази благодат. Благодаря Ти за това помазание, което ни даваш, Господи Исусе. Благодарна съм Ти, Исусе. Благодарна съм Ти, Исусе. О, свят си, свят си, свят си. Свято е Твоето помазание, Татко. Свято е Духът Ти, Исусе. Благодаря Ти, че се движиш, Господи Исусе. Благодаря Ти, Татко. О, благодаря Ти, Исус. О, халелуя, Исус. Благодаря Ти, Татко. Благодаря Ти, Исус, че се движиш, Господи. Силно и мощно на това място, Исус. Знам, че Словото, което има да отрижат моите сестри, ще бъде благословено и ще попадне на добра почва, Господи. Семето Ти ще попадне на добра почва, Господи Исусе. Благодаря Ти за всяка една църква, която е на това място, Господи. Благославям всяка една пастора на това място, Господи. Изпълни ги с този дух, който мен ми изпълни, Господи Исусе. О, изпълвай ги, Господи, изпълни ги, Татко. Благодаря Ти, Татко. Всичко става в Твоите ръце. И аз Ти благодаря, Татко Исус. Амин. Свят си, свят си. Свят си Ти. Свят си Ти, Исус. Много казва, пейте нова песен. Свят си Ти. Свят си Ти. Свят си Ти, Исус. Свят си Ти. Свят си Ти. Свят си Ти, Исус. Благодаря, Господи. Благодаря за това чудесно помазание. Наистина, Татко. Аз искам първо да приветствам пастор Ваня, която ще ни освободи Словото си. И вярвам, че всичките сте благословени и ще бъдем занапред благословени. Сестра Ваня. Слава на Бога!
Искам първо да се представя. Казвам се Ваня Михайлова и сме дошли чак от Бремен в Штутгарт, специално за всички вас, защото има сърца, които имат нужда и сърца, които са отворени да чуят Божието Слово. Амин! И вярвам, че днес Бог те е изпратил и ти не си случайно тук, сестра. И наистина всеки един, който е тук дошъл, поздравяваме ви и ви благославяме. И ако останете до края, вярвам, че няма да си тръгнеш на празно, но ще вземеш това, което Бог е приготвил за тебе. Благодариме на пасторката, която отвори тази църква, която благодарение на теб и разбира се на Господ, че днес можем да се съберем на това място, различни жени от различни места. Някой е пътувал много време, дълъг път, но жертвата си заслужава. Амин. За Господа жертваме времето си. Финансите няма да ги гледаме. Време жертваме. Всичко е за Господа, нали така? И Бог вярвам, че ще ни възнагради. Когато си тръгнеш, да тръгнеш щастлива, радостна, освободена. Амин. Амин. Заедно с сестра Лили ние пътувахме от Бремен. Ние сме пастори с Димитър Михайлов от Християнски център Оазис, град Бремен. Миналата седмица празнувахме 10 години от основаването на църквата. И слава да бъде на Бога, ръкоположихме и дякони. И наистина се радваме, че Бог върши неща в църквата. Вярвам, че Бог ще върши и днес неща на това място. Готова ли си днес да приемеш това, което Бог е подготвил за тебе? Амин. Бъди в очакване. И наистина има радост на това място. И има свобода. Аз просто усещам и все едно се чувствам, все едно съм църквата в Бремен. Не се чувствам на чуждо място, все едно съм църквата в Бремен. Ние не се познаваме, Бог ви познава, всички вас. Всяко се познава. Но в духа сме заедно. Амин. В един дух. В едно. Амин. Това е много важно. Няма значение, че не се познаваме. В духа да сме заедно. В едно. Да се слееме чрез духа. Защото Святия Дух е този, който ни свързва. Дух с дух. Не плът с плът. Плътта не е важна. Важното е духа. Духа с духа. Да се съединиме заедно с Святия Дух и да вземем това, което Той приготвил за нас. Амин. И първо искам да кажа как се родиха тези женски конференции. Защото това е по Божията воля. Един ден аз се молех: Господи, искам да ме използваш. Употребявай ме. Ние бяхме ръкоположени. Аз исках да служа. В мене гори тая ревност, тая любов. Да служа на Бога. И тогава Бог ми каза в молитва: започни да правиш тези женски конференции. Да се събирате жени от различни църкви на едно място. Заедно да се молиш за жените, защото те имат нужда. Те имат нужда от мен. И знаете ли, много пъти дявол ни е говорил като жени: ти не можеш да направиш това, ти си слаба, защото си жена, не си способна. Но Бог е този, който иска да промени тази представа. И това е лъжа на Сатана. Ти, която си тук на това място, Бог има цел, Бог има призив за тебе. Бог има план. И ние сме тези, които трябва да се молиме и да питаме: Боже, какъв е Твоя план? Аз искам да го извърша. Искам да бъда угодна на Тебе. Може да не проповядваш, може и да не си в хваление. Но знаете ли, когато Бог ме призова, това, което аз започнах да правя, е да бъда ходатай. Нито съм проповядала, нито съм била в хвалението. Започнах да ходатайствам. И ми каза: започни да се молиш за другите. И аз казах: Боже, аз даже не знам какво да правя. Но Ти ще ме научиш.
И ме дигаше през нощта, аз не спа и си казвам, защо не мога да заспа, а трябва да се моля. И аз не знам, не разбирах началото. Събуждаме и аз се молех. Не знаем за кой се молим, нали така? Ние не знаеме кой има нужда от нашите молитви. Но когато духът те потиква, ние трябва да се покориме, да се молиме за човека, който е в нужда. Може и на другия край на света да е. И много пъти Бог ми показваше. Моли се за еди кой си в сън. Виждам някой човек, не го познавам, но ми казва, моли се. И така започнах като ходатай. Така че Бог започва от най-ниското ниво. Не веднага почваш да проповядваш, не веднага си в хваление. При някой може веднага да се случи. При всеки е различно. Но аз вярвам и искам да ти кажа, че ти имаш план. Призив от Бога. И Бог е този, който иска тези призиви днес да ги съживи. И днес да кажеш, Господи, ето ме. Готова съм да ти служа. Дали като ходатай, дали просто само ще стоиш вкъщи, ще се молиш. Дали като хвалител, дали като проповедник, дали като няма значение, детско служение, няма значение. Но аз вярвам, че ти си тук и Бог има план за тебе. Амин. И така започнаха женските конференции. Преди 2 седмици, може би, имахме за 4-ти път в Бремен. И заедно с Лара и с Лили, слава на Бога, защото Бог е този, който ни съединява и прави като екип да бъдем заедно, да се допълваме и да служим на жените. И това е за Божията слава, го казвам. И аз вярвам, че тук няма да бъде първата конференция, ще има още такива. Амин, сестра Диана. Така че днес сме тук, този огън да се запали още повече. Тези призиви, които Бог има за тебе, да започнеш да служиш с дързост, с смелост пред Бога. Някои са пасторки, да бъдеш помощник на съпругът си. Подходящия, казва, Ева беше подходящия помощник за Адам. Аз вярвам, че ние като жени, служителки, Бог ни е дал тези мъже, за да им помагаме, за да ги подкрепяме и да служиме заедно с тях, да се допълваме. Един ден си казах, много ми е трудно. Има моменти, когато моя съпруг служи, на мен ми е трудно, боря се с някакви неща. Но знаете какво Бог ми каза? Аз ви създадох да се допълвате. Ти трябва да му помагаш. Ти трябва да го подкрепяш. Затова днес искам да ти кажа, подкрепяй съпруга ти, моли се за него. Не гледай само неговите минуси, а моли се, ходатайствай. Ето служение, което днес вярвам, че Бог отключва. Да бъдеш ходатай. Ходатай за семейството си, за съпругът си, за децата си, за другите хора, които са в нужда. И така, ние се молихме, в групата също се молихме. Бог каза темата свободни чрез Христос. И вярвам днес, че до края ще има освободени сърца, освободени животи. И когато аз се молих, Бог каза ново начало. За някои жени ще има ново начало днес. Така че аз искам да освободя това слово, което Бог ми даде. Днес да бъде за някои сърца ново начало. И вярвам, че това Бог има за вас. И така аз като се молих, има ли някой да пуска картинките? Ти всичко ли ще правиш? Тя и да снима, и картинките, браво на Бог да я благослови. Таня беше, нали така? И така се молих и питахме Бог за Словото, да ни даде точното Слово,
Бог каза свободни чрез Христос. Но първата картинка затвора. Първата картинка, сега като я видите, нали, може малко да ви стресне. Да, окей. Но всъщност това е, което видях във видение. Затвор. И сега тук не става въпрос за буквално затвор. Нали? Ние сме духовни хора и трябва да разбираме духовните неща. Когато започнах да се моля, точно тази картина, затвор, видях. И Бог каза, някои жени ще са в затвор. Не казвам, че всички на това място. Защото ти можеш да си вярваща. Може да си от дълги години във вярата. Но може пак да си в затвор. Духовен затвор. Някакво робство. Нещо, което те държи вързан, окован във верига. И не можеш да излезеш. А затвора е, представете си затвора какво е. Тъмно място. Няма светлина. Може би не можеш да се молиш. Може би си спряла с молитвата. Може би си спряла да четеш Божието Слово. Може би си спряла да общуваш с Бога. Тази връзка е нарушена. Може да си охладняла. Аз не знам живота тук на това място. Не знам сърцата ви. Не знам кой през какво преминава, но Бог знае. Бог знае твоето духовно състояние. И в Исаия се казва, Исус какво каза? Аз дойдох да отворя затворите, вратата и да пусна на свобода всеки, който гнете. Всеки, който е тормозен от Сатана. Бог е този, който дойде. Амин. И днес ние можем да употребим това слово и днес да го използваме за всеки един живот. И ние после ще се молиме и ще кажем, Боже, ако ти си в затвор, ти ще кажеш, Господи, освободи ме от този затвор, от тази тъмница, която стоя. Знаете ли, имаше една сестра, която ми се обади и каза, сякаш се върта на едно място, като в един цикъл, едно и също се повтарят неща, постоянно едни и същи грехове и не може да излезе. И когато започнахме да се молим, аз казах, аз те виждам като в един затвор. И Бог иска да те освободи. Искаш ли го това? Тя каза да. И беше освободена. Но може би точно това състояние при тебе, едно и също постоянно. Един кръг. Опитваш се да излезеш, опитваш се да се освободиш и не можеш. Ти си стоиш затворен. Ти си като роб. Може да е твоята плът, може да имаш някакви неща, които са светски. И вярвам, че Бог иска днес да те освободи, да ги премахне. Амин. Бъди готова, за да вземеш тази свобода, която Бог има за тебе. Амин. И този затвор, който го виждате, ми го даде, когато аз започнах да се моля. И след това видях още една картина, следващата. Значи това по време на молитва, като видения, които ми идват в молитва. Вярвам, че сме духовни хора и разбираме. Вижте сега какво ми даде. Точно тази. И първо затвора и след това тази врата. Отворена врата и в тази отворена врата какво има? Светлина. И каза тези хора, които са в затвор и минат през вратата, а вратата е Исус, аз ще ги освободя. И кой е вратата? Исус казва, аз съм вратата, аз съм пътя,
истината и живота. И знай, че няма друг изход. Няма друг изход и няма друга врата. Една е вратата. Може света ти предлага много изкушения, много неща. Света, изкушения, светски неща. Но Исус няма да ти предложи тези светски неща. Той казва, аз дойдох, за да имате живот. Така че, когато минеш през тази врата, ти ще получиш свободата си. Затова бъди готов, отново казвам, бъди готова да влезеш през вратата Исус. И Той ще те освободи. Слава на Бога, че имаме Бог, който в живота ни винаги има изход. Нали така? Когато имаме трудни ситуации, когато има неща, с които се бориме, Бог винаги ни дава изход. От всяка бъркотия, имала съм много бъркоти в живота си, и винаги, когато почваме да се молим, двамата със съпругът ми, почваме да се молим и Бог ни дава стратегия или мъдрост какво да направим. Но Бог винаги дава изход, защото Той е вратата, през която ние минаваме и сме освободени, изцелени, спасени или каквото се нуждаеме. Амин. И точно е тази врата ми се видя във видение. И казах, Боже, благодаря Ти. Ти винаги даваш изход за тези жени. Ако те, наистина духовното състояние е трудно, Бог днес може да го преобърне в Твое добро, в победа. Амин. И нека да прочетем още един стих. Аз съм светлината на света, Йоан 8:12. Който ме следва, няма да ходи в тъмнината, а ще има светлината на живота. И искам да дам едно мое свидетелство, за да разберете за какво говоря. Имаше момент, когато в моя живот борех се с отхвърляне. Имаше болка в живота ми. Имаше нараняване. И знаете ли, аз бях в същата ситуация на затвор. Духовен затвор. Искам да излеза от този затвор и не мога. Постоянно плача. Постоянно сякаш съм самота. Имам съпруг, който ме обича и подкрепя. И аз пак се чувствам самотна. Вътре в душата ми е една празнина. В душата ми има една болка. И аз казвам, Боже, не знам какво става с мене. Години наред бях в това състояние на духовен затвор. И един ден ние се молиме и аз казвам, Боже, освободи ме. Плача пред Бога. Имаше моменти, когато имаше и унил дух в мене, отчаяние, защото искам да се освободя, не мога. Вярващи хора сме, служители, и аз съм в този затвор. И един ден попада една книжка в ръцете ми на Дерек Принс. Божието лекарство за отхвърляне. Чета тази книжка и вътре пише кое е това лекарство за отхвърляне. И той пише, че Божията любов е тази, която ще запълни празнината, самотата. Аз пак казвам, аз имам съпруг, който ме обича, обаче вътре душата ми нещо не е наред. Аз съм в затвор. Болка, отчаяние. Трудно и на него, защото не можем да служим. И когато чета тази книжка, Бог отвори очите ми и каза, аз искам да те освободя от това отхвърляне, да премахна болката, да премахна отчаянието ти и да запълня празнината с моята любов. И аз казвам на съпругът ми, ние започваме да се молиме. Почваме двамата да се молиме. И знаете ли, тази празнина Бог е запълнил. До този момент аз бях вярваща, повярвала в Бога, ревностна за Бога,
но нямах Божията любов. Това нещо стоеше празно в мене. И когато ние се молиме, знаете ли какво усетих? Божията любов. Това е когато ти е студено и ти си взимаш одеяло, нали? Да се стоплиш. Ето така беше Божията любов. Усетих как едно одеяло ме загръща и запълва тази празнина в душата ми. И това празно място, след това нямаше вече празно място. Нямаше болка, нямаше отчаяние, нямаше самота, нямаше тъга. Винаги бях в тъжна, винаги тъжна. Но слава да бъде на Бога. Бог е, който е в живота ни. Запълва празните места чрез Неговата любов. И това свидетелство искам да го кажа на всеки един, защото аз също съм била в този затвор. И знаете ли, по време на молитвата, след като видях, че Бог ми даде Неговата любов, след това последва още една молитва, аз вече почвам да се моля. И видях една ръка, която се протегна към мене. И каза, аз искам да освободя от този затвор, който стоиш. Хвани се за ръката ми. Това го чух в молитва. Просто видях една ръка и това беше Божията ръка. Протегна се и ме изведе от този затвор. Аз не можех сама да се справя. Знаете ли, ти, който си тук на това място, ти не можеш сама да се справиш. Нужна ни е Божията ръка да ни изведе. Нужно ни е обаче и действие на вяра. И ти да искаш. И ти да търсиш Бога. Само примерно да си стоиш няма как да стане. Бог иска да те изведе. Но и ти трябва да кажеш, ето ме Господи, освободи ме от този затвор. Боже, подавам ти ръката. Амин. И Бог е този, който ще те развърже. Искам да дам още един пример за Мойсей. Когато Бог го срещна и каза, аз искам чрез теб да изведеш моя народ, те бяха в робство, нали така? Те бяха в Египет. И каза, искам чрез теб ти да ги изведеш. Ще покажа знамения чрез тебе, чрез Мойсей. Но какво беше в сърцето на Мойсей? Няколко пъти той се оправдаваше. Боже, не мога. Тежкоезичен съм, не мога да говоря, как ще отида пред фараона, какво ще му кажа. И Бог му каза, не аз ли създадох устата? Не аз ли давам в устата ти какво да говориш? И днес искам да ти кажа, и това е, което Святи Дух ми даде като пример за Мойсей. За хора, които може би казват, о, аз не мога това да направя. Не мога да говоря. Боже, избери другия. Той каза, ето, чрез брат ми. Него. Чрез него говори. Но Бог каза, не, искам чрез теб. Амин. И днес Бог ти казва, искам чрез теб да работя. Амин. И не казвай, не мога да говоря. Ние като хора постоянно търсим някакви оправдания. Боже, не мога това да направя. Боже, избери другата жена. Или, примерно, тя се справя по-добре от мене. Аз не мога като нея. Виж, не търси някой дали ще говори, дали ще говориш добре. В теб Бог има специално помазание и дарба, която Бог има в теб. Аз имам, примерно, някакви неща, в теб има други, в теб други, нали така? И ние сме толкова различни и да си служим един на друг. Аз, примерно, не мога да пея като Лили, която пее прекрасно. Примерно, сестрата също е хвалител. Всеки има някаква дарба. И ние си служим една на друга, един на друг в тялото Христово. Но много пъти ние се оправдаваме.
Но днес искам да ти кажа, не се оправдавай. Ако Бог казва, ти го направи, ти иди говори, ти иди благовества или ти кажи някакво слово, направи го. Направи го. Имаше моменти, които и аз казвах, Боже, не мога това да го направя. Как ще излезеш пред хората, как ще говориш? Има хора, които казват, срам ме, не мога да свидетелствам пред хората. Срамът ще си тръгне в името на Исус. И ние ще се молим дух на смелост. Бог да освободи на това място. Амин. Нека да се справим. Халилуя. Вярвам, че е достатъчно Словото и няма нужда от повече. Халилуя. Благодариме Ти, Господи. Нека всеки, който е тук на това място, ето вие чухте Слово, което е за освобождение, което е за това, ако ти си в някакъв затвор. И сега днес изповядай пред Бога. Боже, аз съм в този духовен затвор. Може да си в затвор на отчаяние, може да си на затвор на страх, може да имаш отхвърляне, както аз съм имала отхвърляне. Бог знае сърцето ти, Бог знае живота ти. И ето ние сега се молиме, Господи, развързвай на това място. Боже, нека да дойде свобода във всяко сърце. Разчупвай, Господи, хомоти. Пускай на свобода огнетените. И ето вратата си Ти, Исус. И ето ние днес искаме да влезем през вратата. И Ти казваш, че аз съм вратата. Ти си светлината. Ти си свободата. И днес ние, Боже, взимаме решение, вземи решение днес да влезеш през вратата. Бог ти подава ръка. Хвани днес ръката му и бъди освободена от всяко робство, от всичко това, което е в живота ти. Днес се моля, ако има отхвърляне на това място, Боже, нека всеки, който е отхвърлен, наранен в името на Исус, нека дойде свобода. Нека ти да посетиш всяко сърце. Ако има хора, които са в огорчение, които са с депресия, унил дух в името на Исуса Христа. Нека да бъде вързан всеки унил дух на това място. Всеки страх в името на Исус. Страховете нека да бъдат разчупени в живота ти в името на Исуса Христа. Всеки срам, който те държи и ти казва, не можеш да дадеш свидетелство, защото се срамувам да кажа, да говоря пред хора. Нека всеки срам да падне на това място. В името на Исус. Всяко робство, в което те държи Сатана, нека да падне в името на Исус. Халилуя! Благодаря ти, Господи, разчупвай. Разчупвай на това място сърца. Разчупвай на това място животи в името на Исус. Разчупвай, Господи. Свобода. Свобода на това място. Ние влизаме през вратата, Исус. И ние, Боже, днес казваме, че ние сме освободени. Ние сме изцелени чрез Теб, Исус. Ние, Господи, приемаме изцелението си. Приемаме освобождението си. Няма да стоя в това положение на срам, на страх, на отчаяние, на безнадежност. Приемам не страх, а дух на сила. Нека дойде дух на сила върху Тебе. Нека дойде дух на смелост върху Тебе. Нека дойде огъня на Святия Дух върху Тебе. Нека, Господи, да дойде свобода и изцеление във всеки живот. Благодариме Ти, Господи. Днес ние, Господи, казваме, че ние се хващаме за Тебе. И ние няма да стоиме
в това място на тъмнина, защото Ти си този, който плати цената и който дойде днес ние да сме освободени. Халелуя! Днес Бог разчупва тези затвори. Днес Бог те пуска на свобода. Излез на свобода. Излез от всяко робство. Излез от всяко робство. Бъди свободна днес от страховете си. Бъди свободна от лъжите на Сатана. Бъди свободна днес от всичко това, което е в живота ти. Може да има неверие, може да има съмнение. Господи, как аз ще го направя? Точно ти, която си тук. Бог иска от ти да го направиш. Да извършиш Неговия план. Да влезеш в призива си. Благодариме ти, Господи, за всичко. Ние отдаваме цялата слава. Благодаря ти за Словото, което ни изцелява. Словото, което ни освобождава. Благодариме ти, Боже. Чрез Теб ние сме повече от победители. Халелуя! Изповядай сега. Чрез Теб, Исус, аз съм повече от победител. Благодаря ти, Исус. Амин. И аз благодаря на пастор Ваня, наистина със Словото, което послужи. Вярвам, че наистина да не сме в този затвор, а да бъдем освободени като вратата и Господ. Той ни дава силата и властта да излезем от този затвор, защото Бог не иска да седиш на това място там затворена, а трябва да бъдеш освободена. Сега преди да свърши първата част, ще имаме две песни хваления, ще съберем дискуса и ще има пауза от 5-10 минути малко да се ободри и след това ще продължим нататък със Словото. Давид, ти си наред. Халелуя.
баща на милостта. Аба, баща на любовта. Винаги си бил до мене, никога не ме оставяш, Аба, тате. Аба, баща на милостта. Аба, баща на любовта. Винаги си бил до мене, никога не ме оставяш, Аба, тате. На турски шепер. Алелуя. Çünkü biz Tanrı'dan
yüklenmiş vicdanız, bizi sağdan yüklenmiş bir askeriz. Ve biz korkmuyoruz şeytanın isminden, bizi sağdan yüklenmiş bir armiyayız, bizi sağdan